Аз не знам какво ще се случи. Единствено знам, че живота ми в очите ми го няма. Трябва да ти кажа, че освен това ударих едно истинско дъно като, като човек. Какво е станало? Нещо, което не знам дали ще мога да си го проста някога. Но това да видиш демона в себе си най много страшно. Въпреки <съква> словата младост, той е ветеран на телевизионния екран. Деян Славчев Дел. Деян Славчев Дел. Деян Славчев Дел. А водещия на тотото. За истории по действителен случай от живота на актьора и телевизионен водещ. Той е събрал цветни, но и кошмарни моменти. Ти как се почувства, като ти лукаха това? Ами малко като преди скок с бънджи се едно. състояние което им чувство, че съм усещал... Сега не знам дали е правилното сравнение, усещал съм го до починал човек. До новороден човек съм го усещал. Uh, една тишина, такава. Да. Не, не знам децата ти uh, дали са заспивали върху тебе, там да. усещаш едно... Кажи ми, има ли, има ли такова облегчение, чичи, Да заспи детето върху тебе, такава лекота. Е, това е катарзист. Чичи, това беше ама такава благодат, която всъщност аз като бивш наркоман, се ми изпитва само uh, благодарение на, на, на забранени субстанции. Просто да. ти се надрусваш със собствени средства, няма шанс за да те да влезеш в първо район. Десет години си бил на наркотици. Ами, 10 години, да. Говориш в момента с първата популярна личност в България, арестувана за притежание на наркотици. Първо бях предварителния арест, после ме качиха в ареста на, на, на следствието горе. А, там може човек много дълго да си отседи. Не съжалявам. Това ще ми е ще има основният тест на мен. Ти се премести от града в селото. Тичаш, километри ходиш на маратони. Започна йога, вимхов, дишане. Ти си ония човек. За който само чуваме в интернет. Но аз имам щастието да познавам. Седни, почини малко, сега. Не, не честно ти казвам, не вярвах, че си стигнал до тук. Просто и не знам защо в този момент... Да. А, това е тема, която започна като един голям майтап. Преди много години в Лозанец на турнето на паспортния тотализатор Карамбол а, имахме една случка колективна, в която ние сме долу на басейна в Лозанец в хотела, но ти не слизаш. И Изпратихме Лео да дойде да, да те извика да седнеш долу на басейна, при което Лео да откри свит на кравай гол в стаята Тъй, с, с, с в изключително тежко дишане. Mm -hmm. Краката зад врата, чурката почти на челото <laughs> и изгледаше като опит да го помиришем. <laughs> нали? Щупихме се от смях. Казвам ти. Лео като ни го разказва, щупихме се от смях. Разказахме го после на 10 годишнината на скандал на концерта. Къде ли не го, да, просто... го разказахме. Това е един прекрасен повод за майтап. Но, mm -hmm. но... Минавайки годините си дадох сметка, че аз съм се запознал с теб в един изключителен момент в живота ти. Запознах се с теб, когато приключихте взаимоотношенията с Лора. Аз когато се запознах с теб, още не бяхте. Точно, може би два месеца след това вече бяхте приключили съвсем. Запознах се в този момент с теб. И това е момента, в който ти си започнал да търсиш себе си, да търсиш този дел, който си сега. Да, това с дишането тогава беше страхотен етап. Но ние сме закъснели. Ти си бил на време. И аз чак сега, преди няколко месеца, Открих ползите и разбрах всъщност ти какво си правил много години при всички останали. В какъв период беше ти, когато ние с теб се запознахме? Значи, mm -hmm. че... И както каза, това си беше в личен план, беше тежък период, тъй като ние с лорчето бяхме близо 8 години. Извинявам се на съпругата ми, защото като джентълмен не обичам да говоря за тези неща. Но ние аз имам съпруга в момента и ние Тя си ще говоря Поздрави да. за нея и за децата. Да. А, но понеже това ти е първият въпрос, просто малко ще се. Беше си тежка раздява. бяхме 8 години заедно. Нали, с всичките възходи и падения и всякакви страхотни моменти, които сме имали и по-тежки и така. Е, нали, това е човек, който аз продължавам да уважавам и, и обичам и съм благодарен, че съм имал годините, които сме имали заедно. Аз а, те питам за менталният ти статус. Да, но момента, в който ние се срещахме е с теб, да, да, бяха изключително на дъното при всички положения. Тежко си ми беше, защото това целият ми свят беше изграден около около, около, около Бях си построил така, замъци пясъчни. Пясъчни? Те еми, те си пясъчни, всички си стримени пясъчни замъци и, и вълната така се движи. Движи по някакъв път и две да ги събори. Нали? Целият ти живот, всичките ти вселени в главата, които си бил изградил, нали? те все едно някой ги издърпва и и ти си. А, така. Общото нямаш какво да губа, мога така да го нарека този период. Период в момент, в който наистина нямаш какво да губиш. А, нямах работа, нямах кенти, нямах в личен план, Нали, нещата се бяха посъборили -по общо взето и дишането точно ти каже как дойде, така ли? Някъде там се е появило като нужда, обаче... Ти, аз ти кажа, аз, съм имал страна... ходих на йога, на ход йога съм ходил и ход йога, това е една дама Гана, която пък е съпругата на, съпруга не знам дали се ожениха, на бичето. Той е наш готин герой, имат си страхотен син Сава. И тя на нейното студио за Хот Йога беше точно до апартаментчето, където живеехме. И там ходих в продължение на две години. Хот Йога е на 37 градуса, на топла такава температура за загряване. Правиш асани и е зверско потене. Докато свикнеш първите един-два първите месеца си на 300 минути излизаш и малко вземеш въздух, после се връщаш обратно така мъничко помещенице. Това е на. Много интересно. А, да, татвата, това е Гана. Всъщност това е Гана. Това е студиото за ход йога. Много интересно, че връзката в това, както ти каза, а бях на червено, бях скъсан. Ами, да. Им, има връзка, доколкото знам, между това и началото да започнеш дишането и защо си И, и имаше, защото а, с хората, които ми го показаха, са Косио и Сана Драгови. Са, те са много готино семейство. И Яни Драгов, техният брат, а, изключително успешен бизнесмен, магазини и зелен, тия барчета, за които ти казах, нали, които mm -hmm. произвежда, които са може би в България номер едно в Европа, вече не знам сигурно по целия свят, че, ако не са пробили в момента. Нали? Но те практикуват това. Първият, който всъщност е Яни, той е Яни Драгов, този. Брата на Косио, за който ти казах: да. Косио самия, а, колкото знам неговата история, той е пил. А, архитектура е учил, ако не се лъже, бил е така доста циничен, както той разказа за себе си. Но Яни открил това дишане, то а, самата техника се казва Содаршан Крия. Тия неща, които са с а, индийските произношения, моля да се казва ги внимателно. Казвам ги бавно. Сударшан Шанкрия се казва. Сударшан Шв... Судар Шв... Шанкрия. това е, е, това е Яни. Шанки. Това всъщност е Яни. Може вие сте. Сериозно е ли си сте направили? Ти ме шокираш в момента. Първо, Кажи ми... Само как... а, така. Да, това е Яни всъщност. Това е Яни брата на Косио. И... Пак да се върнем на това и на момента, в който бях, нали? Косио и Сана на вратата долу слизат, защото те живееха в един и същи блок. Живеем, те живеят на последния етаж. Да. И те идват до вкъщи, чукат на вратата и викат, Део, здравей, ние сме те и те хора. Има тук една среща в Фейсбук. Ще се води нашия водач на Art of Living, така се казва, организацията, която, която всъщност Шириши Рави Шанкар се казва. Той идва в България. Прави се рекорд най-много гайди на сцената да. на зала едно на НТК. Нали? И всъщност искаха да водя една пресконференция тяхна на среща с него във Фейсбук с питащи от целия свят и аз да бъда от българска страна да водя. Исках това нещо да го правя благотворително но, Но те искаха да, да го правят. И искаха, между другото, и това събитие в НДК, също. Mm -hmm. Аз пак ти казвам, в момента, в този момент нямах, нямах работа, нямах пари. Da. И викам, сега все пак воденето е това, с което аз си изкарвам и си плащам сметките. Da. И бях много такъв настой, че викам, не мога да дойда безплатно, разберете ме. Да. <laughs> и, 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 те обаче насто, настоятелно продължиха да ме търсят и накрая викам, вижте, добре, хонорара ми е такъв, ако искате наполовина да го направим. Da. И те казаха, да, добре. И аз викам и ми, окей. И след това почнах да рова и да проверявам всъщност старта какво. Открих и някакви негативни неща в началото, нали? Так, um, как ти на ами, звънах на Коси и казах, виж, тук чета за вас някакви ужасни работи. Те казват, това са от недоброжелатели. И викам, аз въпреки всичко, моето име, нали, голямото име на дело да си го дам, да застане да ви вода това. Такви положение, че имате такъв с брада, нали, облечен в бяло, и идва, нали, ще те от то съвсем изтръщя, нали, изпардя. Да, <laughs> да. И, и, и викам, трябва да събудите някакво добронамерено любопитство в мен към, към това нещо. И те, Супер, утре в 9, ние идваме у вас и ще направим 45 минути йога, след това правим тази дихателна техника. И това ще се случи 3 дена подред. Това всъщност е курса началния за това дишане. И аз, как ти казвам, не нали, обяснявам в какво състояние бях житейско. И лично викам, аз нямам какво да губя. Хората, освен това, те ще ми платят, <laughs> нали, да ходя вода. Е, е, лате, съвпаднаха на линии. Викам, добре, да. ще събудите някакво добронамерено любопитство явно в мен. Или поне да опитате, нали, за да знам къде отивам, нали, има Нали... Никаква подготовка, копеле, за това, което се случва. Никаква яснота какво точно аз ще преживея. Никаква, никаква. Лично ти че, казаха. Не, не, аз самия не, не знаех, защото както ти... А, и предварителният ни разговор, като си говорих мония ден, да де ти казах, че той мой болен другар Стефан Райф е идвал къщи, нали, той отваря сърф училище по целия свят и е сърфисти сърфист, уин -сърфист, и ми е показвал, тук, отворих станция, къде си е идвал, преди аз да се докосна до този спорт. Да. Преди зорница София насила да ме избере, не насила, за да мина кастинг, за филмопрогноз да ме избере и, да, и аз да се докосна до уин сърфа на Гюкче, да, да отида да видя какъв е този спорт, какво е това нещо на дърти години. Нали? Стефан идва вкъщи и ми показва, виж тази сърф станция. И аз виждам, че, че не, и не виждам нищо. Аз не виждам сърфове, не виждам, защото не знам какво е това. Да. Е, е, е... О, пъл, вие ме разбивате, разбираш. <сък> не, тука... Вие сте станали някакви. А, аплодисменти това за... е стария, старото морския вълк Стефан Раев, разбираш, то човек. Сега покрай него има много близки други хора там. Сашко в Джиев, нали, на станцията си Роко, на Лимнос и така. Тук аплодисментите са за Дени и за ресърча, което да, е направил. Респект, наистина ме разбивате. Ме... Разкажи си историята. Така, да. И и, иска да ти го сравна нали, с това нещо. И тия хора идват в вкъщи, аз не знам какво ще се случи. Единствено знам, че живота ми в очите ми го няма, защото заради тия нали, житейски моменти, през които преминавам. Трябва да ти кажа, че освен това, ударих едно истинско дъно като, като човек. М какво? М м -ма малко на финала на, на, на разделата ни. Нали, което... Какво е станало? Ами, няма, няма да мога да влеза в подробности наистина, но това може би като за мен като човек а е нещо, което не знам дали ще мога да си го проста някога но продължавам да си се боря да го приемам. Знам, че някакси съдбата ми позволи така да, да как да кажа, даде ми втори шанс. Но, но не, не, бях добре и в житейски план. Разбираш, всичко беше сринало. Всичко, чиче. Всичко. Но живот в очите. Бяхме на една премиера на един филм Пистолет, куфър и три смърдящи варела с дичката. Там участвахме един наш приятел и беше поканено, там има един, една пес, както и да е. Но там един приятел ме и какво ти става с очите на тебе. Нали? точно в този момент. Нула живот. Вика живота първо си отива от очите на човек. <laughs> така е. И пак последно за състоянието ми, в което тези хора дойдоха вкъщи. И нямаше какво да губа така. Идват, правим 40 минути йога, което всъщност йогата за мен, да ти кажа, въпреки още нещо много важно искам да кажа, че, че в началото на този разговор, че това са лични. Аз не съм специалист не съм никакъв. Това са лични мои а, впечатления, усещания. Те си само мои и аз не ангажирам никой с, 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 това, защото съм сигурен, че ще стигнем и до наркотиците, нали, до тия работи, как това ми е повлияло. Но аз си намерих мой си път. И той си беше, както и с бразилското жилжито си. Жил, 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 Говорихме като някакъв, разбираш, е така, пробивах с ръце, за да му през себе си, през собствените си глупости, аз да измъкна и, и, да обела някакви такива, като от лук от мене, да, да обела и да, и да мога да, си, да си стъпа пак на краката и да... <сък> нали. Та. Йогата за мен е сам да си правиш масаж. Общо взето. За защото си раздвижваш сухожилията за индийците, доколкото знаме, важно не в какво състояние са ти мускулите, а как са ти сухожилията. Това определя колко качествено може и колко дълго може да продължи живот. И той с тази йога ти се отпушваш всичките задръствания, лимфи започва да се движат, нали, кръв, което се случва и при масажа, при хубав, при масаж, точно това става, но ти го прави човек отвън. А с йогата, със всичките асани, го правиш ти. Та асана, за която нали, се базикахме в началото, се казва Арало. И тя е Нали, така, обратно тя много тук ми освобождава кръста, подобрява ми кръвообращението и след това мога много лесно да заспа след тази поза, нали, след като се води че от обърнатите пози а, рало. Там. Направихме йога, 45 минути с коси и сасана в холчето там, където живеехме и след това започна тая техника дихателна, а, за която в интересни си се подписва една декларация в началото, че нали, нямаш право да я показваш. Първо, шато, а, те ми казаха, сега самите неща, които ти ще преживееш, нали, са не, и, и физически, и психически, си изключително силно преживяване. Които ще преживееш по време на дишането? По време на дишането, да. Които ще преживееш, ти първо, че каквото и да усещаш, не трябва да спираш. Не трябва да спираш, нали? Независимо какво усещаш и как се чувстваш, всичко трябва да до дупка не спираш и просто този цикъл, който сега ще започне, по, а, нали, трябва да се доведе до край. Ти как се почувства, като ти го каха, това? Ами малко като преди изкок с бънджи се едно. И също времено ти казвам, че пак у живота от очите ми го няма. Аз нямаше какво да го бачиш. Аз си бех сам сринал, се е тоталното дъно ударил като всичко и така. И. Как започнахте това? След тази та, та е йога започна дишането, което се дели на три горе долу само така ще, да, ще по ще, на Со-хам. Е, со, со се вдишва на хам, се издишва. Добре. И те са едни последователности първо бавно, след това средно, след това бързо. Добре. И те са по определени бройки се движат и това нещо се завърта пет пъти като. А, освен това, това това се води самия глас на Шири, -шири ти, ти, ти води дишането. Uh, и, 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 Шириши -шири. Шири Рави Шанкар. Това е този, който неговата история, че той още от малък показва свърхинтелигентност, но и неговата история на а, създателя на това дишане е също много интересна. Кажи ми за твоето изживяване. Yeah, а, моето изживяване, да. Виж колко много неща са ми в главата в момента. Та, започна лека полека, нали също три дена подред, нали? Всеки ден и, и идват. Примерно, да. от понеделник и вторник. Първият ден, като го направи, какво си кажеш? Първият първи, първи, първи. ден. Първи, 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 <сълт> малко. <кажи> чекай. <сълт> малко. значи, първо, че ръчички, всичко е така, почва да се сгършва. По Сгръчва, време на дишането. По време на дишането вече. Представи си, може би това, с което исках ти усървне на, на, времето, като, като надуваш, примерно, дюшек и като не спираш на дюшек, но си получава хипервентилиране. Такова, да, почваш да се смееш се. и леко се... Да. да. тук обаче, понеже са бавно, средно, бързо, има момент, в който леко успокояваш нещата. Да. тоест .е. това хипервентилиране едно се едно успокоява, нали? И това сгърчване започва, вече леко по ти целя е така, и в един момент ми потекаха сълзи. Става казвам Рев Копале, крокодилски сълзи ми падат на пода, ти си затворни очи през това време и само Коси казва, не спирай, не спирай, нали? И ти продължаваш да дишаш на... И ти продължаваш да дишеш по тази система, по so ко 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 която ти е водена. на со, хам, со, хам, нали се, со-хам, со-хам. И това започва интензивно и не спираш. И това нещо се завърта пет ли шест пъти, не, не знам, нали, защото ти вече в едно състояние не може много да бориш, да знаеш гласа, какво ти говори, защото ти си буквално класическо мистично преживяване, чичи. Това преживяване за мен си е свързано с мистика, с някакви... Така това нещо завършва. Ти си целият такъв сгърчен и това нещо завършва с релаксация, в която те буквално си ме фанаха такива, ме сложиха на пода да легна. Нали? И в този момент всъщност все едно през това дишане ти влизаш в медитация. Защото за медитация много се говори ти сми, човек си мисли, аз преди си мисли, че когато говорим за медитация, трябва да се фокусирам върху нещо. Да. Абсолютно обратното. Медитацията е разконцентрация. Всичките то поток от мисли, monkey brain, както нали, се нарича, в който само ти вскачат някакви мисли и, се, и се хващаш, и се хващаш за, всяка, за всяка една, да. Всяко -то, това нещо те цеди. Нали, защото ти всяка напочваш да обработваш, да планираш. Всякото следващия въпрос, какъв ще ти бъде, като излезе от студиото, нали, такива неща, които всъщност няма също, защото аз като съм с теб, нали, пада. Искрено се надявам, между другото. Да. Там... Той маймунски мозък се едно спира да функционира. В медитативно състояние, мислите, ти почват да минават покрай теб и ти само ги наблюдаваш, не се хващаш за нито една. И оттам идва огромното спокойствие и, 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 и почивка истинска за тялото и за мозък. Защото в рамките на 20 минути, когато ти се научиш да медитираш правилно, ти можеш да си подаряваш всеки ден това състояние, в което ти просто да си почиваш наистина от, от всичко. От всичко, защото се едно си представи една капка, капка, кап, кап, и в име хоп, капката спира. Значи това се случва по време на медитация, и това е най-ценното нещо, което, което аз извадих от това дишане, защото ам, то се едно насилата те вкарва, те, те вкарва в това състояние. И тази релаксация, в която аз изпаднах, след това сгърчване и, и тия сълзи, че това беше, ама такава благодат която всъщност аз като бивш наркоман се ми изпитва само а, благодарение на, на, на забранени субстанции. И в един момент се оказа, че това нещо си го има в мен и, както казва нали, Хоф, на Хофф на чист български, getting high, on your own supply. Просто yeah. ти се надрусваш със собствени средства, няма шанс да те арестува да влезеш първо районно, нали, както ми се случва <laughs> на мен. Все пак говориш в момента с а, първата популярна личност в България, арестувана за притежание на наркотици. Нали, внимавай. Имай го предвид. И нали, това си. Мама, успях. Така. Нали? Но там е срам. И там мисли, че всичко свършва. Ще ме канцелират, нали? Как ти да е. Как се вадиш от тази ситуация? От коя? От първо районно или от кое? От първо районно. За мен това как беше на времето и как и сега, защото сега можеш ти по-ясна представа имаш, нали? И може би като мине време, ще можеш ти да направиш изводите сега как се движат нещата в оферата на интернет. И тогава по се върнем на темата за дишането, нали? Да. Тогава си извадихме пак че мисля, че всичко е свършило. А, беше си тежко, защото 24 часа в първа район, но ме ми се сторих като няколко години. И те си минават така бавно текът. Имаш чувство, че ако трябва да остана още 24 или там 72, защото са килиниците ми, защото аз първо бях предварителния арест, после ме качиха в ареста на, на, на следствието горе. А, там може човек много дълго да си отседи. И Викат ми, ако до 5 не ти дойде адвоката до 17.00, няма да излезеш днес. Аз съм канти в момента, в който му казах, аз заспах. Много <laughs> е стрес, защото да. вече 24 часа ми оттам викам, как те, ако не ме извадат сега, аз, аз, тук си човека дойде, извади ме направо и казвам, защото подритват ме такъв, вика, тази става и адвокатът ти е тук. Аз от 5, от 17.00 бях спал до 17.10, защото в тази или имаше часовник да. и можеш. Чичи че, че им, има чуш, че бях спал няколко години. Толкова беше пълноценен, този е сън след този е стрес и да, излизам е да, ти пред медитация. първо районно. Изключваш. Да, Ай, <laughs> да, е, това, това е първата ти форма това ти на медитация. Ти, това, <laughs> <laughs> Каза, че няма да се смеем топ. Да, но, първо но, но, но първото е ти медитиране е било ти в първо да, това, Ако не знам дали при, при, при вашите дечета си увижда, като преживеят голям стрес, ааа, да. реф, реф, no, туши, no, изключвам. No, да. е, е, това е подобно състояние. Това е все едно подобно състояние. Предрайонното районното фоторепортери снимат какво стана, Део, какво стана. Аз такъв, нали, Еми не знам, не, нищо, нищо, всичко е наред. Прибираме там адвокат, адвокат Михайлов се казваше в а, една кола и такъв ме вози, аз гледам облаците. И такво, е, свободата, сам че викам, да, невероятно, невероятно. Предупредих майка ми, викам, мамо, внимавай, мога да излезе някакви неща в вестниците, не е верно. Излезех на корица на 24 часа, с едно много интересно заглавие, което уж не трябваше да излиза. Дито беше шмърквал съм за проба. Слави Трифонов, после в предаването ме разнасиха жестоко, се подиграваха за смен, нали и никой такъв, това беше точно в началото на кариерата ми, Чичи, може би е, бяхме нали една-две една, една, една години, но пък тогава начало на кариерата нямаше, нали канал едно беше и нещо като институция, BTV да. нова точно стъпваха на пазара и бях станал много популярен. Аз усещах, че е първи инфлуенсър, не е, къде, не знам как ти го с какво ти го кажа точно. И си казах, е тата мънт тръгна кариерата, се измъкнах от бара. Да, а ето го адвокат Михайлов, тук виж как си ме извежда. Кажи ми, не е ли точно... А това е, това е, преди да излезне голямото интервю, тук заявявам, че не шмъркам. Тежки моменти. Тежки моменти. Тежки моменти. Казвам ти, карта? че... карта? Ами, защото, а само ако се върнем, нали, на... Между това го разказвам стенда по цялото нещо, но не се подигравам а, жестоко със себе си, но ако, ако искаш, сега ще го тук, пак, пак, сигурно ще се си подиграваме. бях отишъл в едно заведение Гърбо, което беше на собственост на на, на, на Дани Графа. И да почерпа колегите от бара, защото ние бяхме в Елкабана, те в гърба до Попа беше заведението, да. беше много близко и ние си правихме разменни гостувания. Да. В Труд беше излезла една, една статия за мен, дел Българския Хари Потър, първата статия в голям ежедневник за мен, в, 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 вестник. За мен. Да. И аз да, да почерпа нали, най-популярния, как да кажа, водещ сред барманите и барман сред водещите. Да, и те си ми, много си ме обичаха колегите и ми се радваха, че така ми си движиш нещата. И уж да ги почерпа и в едно странично джоб, че бях сложил пакетчето, най-трудното завадене. Нали? И в гърбо имаше хайки редовно, влезнаха с помпи, с всичко, почнаха да проверяват. Аз си мисля, че ще ми се, не знам, нямах лична карта, стигнаха до мен, викат лична карта и аз съм, аз съм българския Хари Потър, как така? Его вестника. Его вестника, да, вижте вестника. Е, ела, за малко. А срещу мен е, срещу популярен такъв столичен дилър, седи и ме гледа в очите и буквално от джоба е така бърхи вади и сипва в кошчето. Аз викам, гледай колко професионално е поступил в най-влесния захвърляне джоб. Аз отстрани, да, така бъркам, разбираш, и бъркам и не мога, и не мога ръцете ми, потни адреналини ми ще ми свъркта сърцето, разбираш, и през с слепочета, сложихме на едно столче, чиче плакат на Боб Марли с етакъв джойнт и под него огромна буца, такава избита в нея браснарско нощ. И се питам, после, ще имаше хайки в гърбо. Е, кажи што... ми, кажи ми, да. Как с такива вътрешно дизайнер на интериорни решения. Ние си говорим. Да, нали Та тема е смешна, си, но... Но, но тя е тя основоположна. За, а... за, за, за докъде, че стигнем, докъде да, как се движат да, нещата всъщност. Да, за да стигнеш върха до там, че да напика вече, да нямаш в очите нищо. За То да беше по-скоро, да по-скоро от, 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 от личните ми провали беше. Не толкова. Но, не, но от това не, изигра своята роля, Защото човек деградира от тези се... неща. Да, да, деградира, да. Чич, деградиране, мога да реализира на 100% потенциала си. Хода сега посрещи, пак, както в Ямбо, бях преди срещам се, с, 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 с деца, говорим си викам, приятели, моето основно наказание. В момента е, че идвам и ви говоря за това, защото за това знам как минах и знам, че е зад гърба ми. Но не идвам в момента да ви, да, да ви питам колко, да, да, да вода разговор с вас и да ви предлагам доб добре платена работа, защото може да. да това, може да имам екип около мен. Аз какво направих се себе си, си отглеждам семейство, нали? Така не можах да създам. В някакви кратки моменти съм създавал някакви работни места за кратки проекти, но можеше да е съвсем различно. За, за мен това е основното ми наказание, че загубих време. А, не, не съжалявам. Знам, че това нещо и този период ме направи човека, който съм и имам този опит. Може би това ще ми помогне сега вече като родител, моите деца да не, защото това ми е ще ми основният тест на мен. Нали, моите деца да успеят да, да преминат а, през това, е вече това бременосики, нали, което ти знаеш, те наречената популярност и те, кой знае през какво ще преминете, през подигравки и какво ли не. Ти нали, но... Бъди спокоен, създаде работно място за мен и за Лъчо. Да. <сълт> <сълт> така че си създаде за, работни за, места. Както създаде да. за нас двамата работно място, когато беше времето. Тогава в онзи момент, да, но за мен вие си изкопахте всичко самички. Знаеш ли, да се върнем на това. Това преживяване... Искаш ли да финализираме което само е това, като... ти кажа, че... А, добре, да, имаш някакъв... Не, фи финално просто, извадих вика, това реагира на, на Кокаин, сега. Ага. И в районното, и така. Та как, защото мисля, че това, което ме попита в началото, как, какво точно стана, как се... За мен тогава функционираха наистина по друг начин нещата, въпреки, че сега според мен пак през драми в интернет много повече се клика, когато има нещо лошо се е случило около някой. Нали... Просто тя, какво беше, 7 пъти по-бързо се разпространява лошата новина. Знаеш ли? Тогава излезах в последствие, след 24 часа на Корица на Егоист, която беше топ-3 на най-продаваните тогава... корици на, на, на това списание. Евгения Кълкънджи, Васлави Трифонов и аз това бяха трите най-продавани броеве, нали, което списание беше за времето си, как ти кажа, нали, ние чакахме да излезе егоист, не знам да. с какъв еквивалент е в момента на това нещо, защото тогава нямаше достъп до и хората, които го пишеха, Нойзи, Сашо Жеков, Кърбовски, всичките вътре, а, Калин Рючев беше ф -ф фотограф, беше нещо, нали да попаднеш, ако си творческа личност, да попаднеш на корица на егоист беше, нали, не, не знам с какво да го сравна. Аз съм бил два пъти. И втория път за, за, заради това нещо. Тоест, хем си казах, че сега кариерата ми приключи, обаче все едно това нещо ме хвана. Но изи направи страхотно интервю с мен. Така го завъртя всичко. Час ви го чета, после викам копер, това си съм го казвал. Аз съм все едно някаква рок звезда. Нали? Невероятно звучи всичко. И... И все едно ми, ми, минах, минах така между капките. И големия плюс е, че не шофирах чичи много късно започна да карам кола за мен. Това ме спаси спасило от много, големи грешки, които биха могли нали, да преобърнат живота в съвсем друга посока. И така, до някъде, горе долу, това беше период, периода, в който и започнаха зависи, зависи бързичко си ме след като не, може би 2000-та така за първи път да съм се докоснал. Това стана 2001 или в края на... Тоест бързо дойде Мара. Да. И вече когато човек стане зависим, много често си казва, ох сега само това да мине, повече никога няма да пипна, нали, то започва един такъв цикъл затворен малко, който според мен се повтаря при всяка една зависимост. Не, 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 няма значение каква е, дали ще е хазарт, цигари, алкохол а, или, или наркотици, нали? Като стане нещо много тежко и лошо, ще казва, Господи, моля, само да мине това, сега повече никога няма. Така няма ти казвам колко пъти съм спирал. Пърм. Много пъти, да. И тогава си казах, о, ай, сега само да, да ме пуснат, дано да... да и... И така, и 10 на години и повече, може би. <coughs> да към 10 години. 10 години си бил на наркотици. Ами, 10 години, да. Сега, понеже минаха повече от 10 години, откакто съм спрял, и като се обърна, иначе им, и, и им чувство, че все едно това е ставало с друг човек и че вече нямам дори. Ам... Хем знам, че това е едно от най-големите успехи в живота, че съм го спрял, Хем все едно вече се едно нямам правото да говоря, защото не съм, сега не съм информиран, не знам как се движат нещата. Им чувство, че в момента е още по тежко положението от на времето, когато, когато на мен ми се е случило, защото тогава имаше качели, специализирани места и клубове, където това да стане. Сега възможността да се докоснеш до това нещо е много по-широка. Амфетамини, не знам, то райски газ, за който дори нямам представа как какво е това нещо. Ами, и затова така... исках... Затова... Ето, виж, дишането е модерно. Правят го, то... го и по пейките с балоните. Просто искам да кажа, че има... Но и ти добре го каза, има, има друг начин да се чувстваш добре. Има На принципа че, че на Винхов. На принципа на... Впоследствие, като преживях това нещо, те три дена, нали, с, с Коси и Сана, като ми показаха това... А... Ама ти на всеки един ден ли така се чувстваш? Всеки един е? те идваха в, в 9 сутринта, идва 2 часа правим тия практики и на следващия ден и до първия ден изревах всичко. Ем чуш, че от петите си извадих някакви трагедии и драми от, от, детството, от, от всичко, всичката тая тежест, която имах заради неуспеха не, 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 не успеха си в момента в личен и професионален план, който беше, който седеш, нали, всичко. Първото го изревах, им чувство, че пак ти казвам, се едно травми от детството и загубата на баща ми, нали, на втория ми баща. Та е, може би, най-тежки момент в живота ми, нали, за мен, за цялото ни семейство. И, и, и това изревах. Втория ден това се превърна в смях, неконтролируем. Разбираш се, едно бремето падна и втория ден такъв се смея и кой си вика ха-ха-ха, смях и сълзи, нали? Това се казва за смях и сълзи. Третия ден вече съвсем се поспокоих. Интересно, че и крампите намаляха. Разбираш, това сгъване намаля. И после те си те оставят, дават ти домашна на да си правиш ударшен крия, която е малко по-кратка. Ние тогава, ако не се разложи, заминахме за Африка, за Кабо Верде. Имахме едни 10 дена, след които напълно се разделихме. Но и нали? след тях си завършихме на си, едно интересно готино пътуване. Според мен заслужавахме нещо такова за, за финал на нашите отношения, нали? Защото все пак... Пак това е човек, който, с който съм, съм имал страхотни мигове и сме преживели много, много уникални моменти. И в творчески плани, и в лични, и всяка всякаква. Това, че нали, хората се събират и разделят, в крайна сметка. Какво а... се случва? Какво се случва като. Дишаш по, тия, по този начин. Какво се случва с тялото Насищаш крафтаски сурог, тя се качва в а, мозъка и мозъкът ти най-накрая започва да функционира по начина, по който трябва. Или... Тук, ако стигнем до момента за това, че може би Коси би могъл по-добре да разкаже за това нещо, аз след това се разрових, естествено, онлайн, защото ми стана интересно как така само с забранени за, вещества съм стигал до такова състояние. В един момент се указва, че това е в нали, сигурно да, да види примерно до други. Чувал съм преди за холотропно дишане, което ако кое е се лъже, а, още Гала беше говорил в на кафе преди доста години. Там пак застава човек до тебе нещо като водач и там е само интензивно не спираш примерно 40 минути. Да. Представи си 40 минути да дишиш така интензивно. ти в един момент наистина а, това ми се струваше дори по-страховито от, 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 от Сударшен Крия, нали, преди да знам какво е. А, и естествено, другото, до което се докосва човек, като достигне до такива лечебни дишания, е Вим Хоф. Нали, Това, да. което излиза онлайн. Неговата, не, неговата техника, мисля, че има в клипчета в YouTube. С, си има, нали, той показва как точно. 30 mm -hmm. интензивни дишания, задържаш пускаш и пак 30 интензивни, така го, го завъртиш три пъти. Това е нещо, което в момента си правя в интерес на истината. Ти като сега като, да правиш? като имам по-напрегнат ден и като сета, че енергията ми пада много, 30 пъти. Да. 30 пъти го правиш. Задържаш. Да. И то това изтръпване си го усещаш, нали, което пък Косио казва, че това се едно праната пробива през, през, през запушванията, които имаш по енергийните канали, се едно това става. Това е като на много такова интересно. Другото, което после прочетах и не знам колко пак нали ми, ми стига. има една а железа в мозъка която се нарича епифиза тя е мъничка такава, като, като бъдемче, ако не може пак да се провери онлайн, тя е за произвеждането на мелатонин и серотонин, ако не се е лъжи отговорна. Както каза, че в нея, в тая железа с интензивно дишане може да стимулираш и да отделиш DMT. ДМТ от триптамин, това се води... Мисля, че правилно го произведа. Насим Джо Роган също има интересни неща, разказва за те наречената Spirit Molecule се води, да, ето епифизата, където е. Ам, но DMT казва, че когато си отивам от този свят, все едно тя отделя това количество DMT, което има малко, малко имат, имат това вещество в себе си. Говори се, че нали, пак в сферата на мистичното до някъде, че тази жлеза може да отдели това нещо. И то ти помага, знаеш какво? Помага да да усетиш, че всички сме свързани, най-общо казвам. Значи аз в този РФД ти казвам първи път, да видях им чуш, че с всички хора, с които съм бил някога в живота си, се хванах за ръце. Дори с дамите, които съм бил сено, въпреки че съм им се сърдил и за начините, по които се разделяме, за изневерили, за нещо такова, аз видях, че бях ги фано за ръце, копали и ги поглеждам и осъзнавам, че, ги че че ги обичам, нали все още. Че те са ми дали нещо, че, че всъщност аз съм този благодарен на отношенията, докато ние сме израствали, за да мога да срещна съпругата си в момента и да имаме деца, да. аз трябва да трупам опит. И е трябвало да, да, да достигне до този момент. И това ми даде, всъщност. И това усещане, че сме е едно. Пак казвам, лично, мое преживяване. Лично мое. Лично мое. Но, но, но от нещата, които съм чел и в последствие, и хора, които са преминавали по подобен път, казват, че са подобните и състояния. Те са много близки до мистиката. Нямат рационално об обяснение. Но, но, това това си са, моето... но това са първите пъти, после като го правиш... Uh, за дишането ли говорим? След това ти се, се, се едно изчистваш и изгребваш ня, някакво огромно количество буклук от себе си. И с коси сме имали години минаха, защото аз това, което ми остана е започна да си медитирам ежедневно. Uh -huh. uh, дишането, както ти казах, тая техника, която по-скоро на Вим си е права по някакъв път, когато почувствам, и то наскоро започнах пак, като почувствам, че енергията ми пада много. Да, но той Винхов каза, че трябва да се диша с цялото тяло, не просто дълбок да дъх. Той да. иска цялото тяло, да се повдига всичко, да се усеща как корема да се едно дърпа въжена сам, после едно избутва. Нали? Да, той е много хубаво Техниката обяснява. Да. го обяснява много хубаво. Много е хубава та техника, е много интересна. Неговата история е потрясаваща. Той достига пък до това, нали, губи жена си, която скача от осмият етаж с биполярно разстройство или шизофрения, ако не се още е виксено. Шизофрения, <coughs> Лекарствата, които, нали, съвременно те не, не й помогнаха. И той остава сам с 4 деца. Mm -hmm. А каза, че жена му била изключително красива, че се обичали много. И представи си, няма забрава и това, което каза, че след като се е загубил са се събрали с децата си и са сформирали гнездо. И така са спяли дълго време всички заедно. Нали, докато успеят да преодолеят загубата на, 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 майката. И виж как се... Тук през него стигаме и... През катарзис. И... Много често е през катарзис. Аз затова питах какъв е твой катарзис. Затова започнахме през тия неща. Извинявай, че те върнах там. Но катарзис, много често е през Аз мисля, че, че ние през животите си, в моментите, в които сме наистина удопрени до стената, Както според мен ти имаш съвсем скоро подобен момент. Нали? Ти там просто вижте те им чуш, че ръцете падат. Все едно гарда се сваля. Ти оставаш сам, оголен това, което си. В тия моменти човек вижда най-точно какво е изграден. Защото той е притиснат и... и е, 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 егото изчезва. Нещо, което ти е много освобождаващо. Някакво състояние, на, което им чувство, че съм усещал... Сега не знам дали е правилното сравнение, усещал съм го до починал човек. До новороден човек съм го усещал. А, а, една тишина такава. Тя няма. Ряд, рядко съм се, му, се, се му усещал, нали? Когато толкова си сринат, че... Нали? Две у, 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 крайни състояния, които не може да ги сравниш, защото едното е свързано с тега, другото с радост, нали? Обаче еднаква тишина. Като има новороденото, пак си като в нещо, като в храм. Не, не знам децата ти дали са заспивали върху тебе. Там усещаш едно... Кажи ми, има ли, има ли такова облегчение, Чичи? Да заспи детето върху тебе такава лекота. Е, това е катарзис, нали? Наистина. На, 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 на да, може би в тези моменти спираме да се... Защото аз имах притеснения, както ти казах, да се срещна с тия хора и да, и, и, и да го преживея това нещо. Обаче за, за, за мен, за, за моята история и за моето измъкване, защото това ми помогна много да спра наркотиците. Много ми помогна. Много това ми даде, как ти каза, нещо на стол, на който да седна. Разбираш, след като съм ходил страшно много време уморен, все едно това ми и се вика седни, почини малко е сега. дори ще кажа нещо. Лорчето тогава ме видя. След, след тези сеанси вика ти, какво става? Ти си изглеждаш много добре. Защото аз, аз изглеждах съсипан, разбираш ли? Аз изглеждах съсипан. И човека, който нали, за този етап от живота ми ме познава най-добре, ми каза, хм, ти имаш сейно, все едно някакъв двигател, нали, пак, пак са ми наляли гориво. Yeah. <към> Та... Те ми дадаха тази основа, започнах да си, да, да си медитирам. Ходех едно определено време в центровете, а, имаше часове, в които сутрин се правяше йога, нали, общи такива с ударшен кри. След това лека по лека, лека нали, си почнах да си, да си продължавам с моят живот, да си, да си движа сам, сам да си откривам някакви свои пътечки. Но при всички положения съм ми благодарен за това, за това знание, което си ми дадах. Откриването на Вимхов, студената вода, намери си ме и бягането вече, ако отиваме нали, по пътя за измъкването от тия работи. Точно да. това ще я да защото ти си <кък> ония човек за който само чуваме в интернет, но аз имам щастието да познавам. Хората говорят, нали, това е в съвременните, в западния свят говорят много за, за това, особено по подкастите и по преданията. за всичките, за комбинацията от тия неща, от студения душ, от йогата, Чистенето на главата, връщането към природата, тичането, хайкинга, нали, всичките ти неща. И те, те навлезнаха и в България, но, но може би все още само като думи. Не са толкова се, не са толкова практически. Хората знаят за тях, но някак не тръгват. Докато ти си първият човек, който познавам, и това го правиш от много години, преди, така да кажа, да започне да става модерно. Ти правиш всички неща, за които слушаш. в... в Искам да знам, каза. ти си премести от града в селото. Едно градско чадо отиде в селото. Живееш в покрайнините на София. А, тичаш километри, ходиш на на маратони. А, започна йога. Вимхов, дишане. и знам, че това нещо е с цел, освен да спасиш себе си, то тя отдавна е преминала, премината тази цел, вече е начин на живот. Демек, ти си нещо като един автомобил, който сме го сменили от бензин на дизел. Или обратното. Просто цялото ти гориво е променено. И, и, това е променило и тебе. Мисля, и... че и ти го беше казал тук за спирането на алкохола, ако не се лъжи. Че върху него сено се излява един рок на изобилието. Защото ти, като се погрижи за себе си, започваш много по-адекватно и да се грижи за хората около теб и за собственото си развитие. Искам и... да знам то... как реши, кога реши, че трябва да, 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 започнеш така, а не по начините, по които казва, казваше тогава света. Нали? Всеки родител би казал, ай ме би майгаден. И еди, какво си? И, а, тако. а ти наистина радикално променяш целия си свят. Беше ми трудно, чиче. Но това нали при отказването от някакви неща, малко като клишето, да трябва да си смениш средата. Най-трудното нещо. Изключително трудно, много лесно за казване. Обаче ти казвам, се едно Ново късах е парчета месо от бедрото си. Много е трудно. Това е всичките хора около теб, които аз съм обичал, с които продължавам да имам страхотни спомени. А, и моето наказание е, че аз няма да мога да се срещна с тях. Може би до края на живота си, защото ангела ми е слаб и аз знам каква цена мога да плата. Аз не знам дали те продължават да са там, където ние сме се разделили, защото може и те да са се развили. Обаче мен си ме е шубе И аз не се срещам с тях. Да. И това са хора, които са ми дали много, защото въпреки те неща, нали, просто не мога да го зачеркна този период. Да. Всичките. са били някакви много и забавни, и страхотни неща сме си казвали, и... някои от които не помня, за съжаление. Но. Това, това, този начин на живот просто доведе до нещо като крах, който... Е, трябваше да, да опитам и, и нещо друго. и Трябваше да, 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 да тръгна, казах ти пак, с това мое падение личностно, нали, което, да. може би, с тия го, го слагам до моменти като, като загуби на, на раздели, любови, загуби на изключително близки хора, независимо по колко... Нали, дали ще са от естествена смърт или по жесток начин. <съща> защото, за съжаление, има и такива неща в живота, нали, които те си седат там и те и може би това са травми, които няма да мога да, да успея да преодолея, но те са ме превърнали в мъж. Но това да видиш демона в себе си, най много страшно, не знам. Това чудовище, като видях си казах, хо, хо че, че това ако продължава, ти си влезеш в пандела. Нали, ти влизаш за затвора. Няма как. Няма как това нещо да, да се повтори, нали, конкретно за това падение, което ти казвам. Това ми беше, защото преди това се, се движих и си казах, ще се откажа, ето ще спра, това вече не ми влияе добре, е харча страшно много пари, здравето ми не може да се възстановя, кариерата не върви, нали, нещата почват да буксуват. И, се, не, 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 са, са, пак, нали, зависим. И, средата, кажи ти, средата, това дишане, което, което дойде ми даде някаква основа да повярвам, че мога се пак да, да си, да си стъпа на краката. И едно водене ми се обадиха за водене на, на, на маратон, полумаратон, 16 км. Витоше моята, моята планина, се казваше. Това е първото ми докосване до бягането. Витуше моята планина. Ми се обадиха, там казах, онора, естествено. И викам, обаче, ме моли, освен да вода, да ме пуснете и да бягам. И те викат ми, не знам как ти трябва да си горе, как дали ще успееш. И Пепи Панков казва, човека много съм благодарен дори за този момент. Тогава каза, аз ще вода, докато ти дотичеш до горе и след това ти ще си поемеш воденето. И си стиснахме ръцете и всъщност това ми беше първото бягане, в което абсолютно без да знам също какво ще преживея, защото почва от Боянско ханче това тичане. Много близкото този период с дишането и до, и до тия проблеми лични, които ти казвам, че имах. В интересна истина, като се разделихме тогава, понеже загубих сънеси си някъде 10 дена, не, не, съм спал. Буквално не съм спал. И, и, това, което човек в криза открива, не знам ти в твоите най-тежки кризи какво си правил, обаче човек си отива към основите. И аз си отидах първо при баба ми, при баба ми Даша, където си легнах да поспа малко, след като нали, видях, че нещата се сриват. Нали, просто в момент, в който баба ми, сестра ми, видяхме се сестра ми, там поревах и на рамото на сестра ми. И след това почнах да хода. Просто тия 10 дена, всеки ден до черни връх пеша. И няма спанечи, че само върта ситуацията в главата. Върта, върта, лежа по някакви камъни. Там носих си някакви малки бутилки с нещо, пия, гледах. И няма сън. Сестра ми после ми даде не на такова в три през нощта веднъж тръгнах, защото пак виждам, че не мога да спя. Купих две енергийни напитки, вика Марин, че даваше ми колата и Миколати. точно бях почнал да карам вече. А, защото не мога, нали, да, нито мога да спя, нито нищо да ходя към Варна, към Кранево, там има една къща, къде живее майка ми. Така всъщност пробих с шофирането. В три през нощта тръгнах да карам на сестра ми едно малко фолксвагенче, че по такова смачкано като бира на котия. И в три тръгнах и в 11 бях във Варна. Там помолих от аптеката да ми дадат приспивателно. Те не ми дадаха, защото ме виждат как изглеждам. Аз викам, моля ви, не мога да заспа, разбирате, преживявам такива неща, нали? Добре. Да спрем с това. Да се върнем на бягането на Витоша, моята планина. Това и... са. Това. това... Ти, тия. А... Защо, защо не ги разказваш тези неща? Ами. Не знам. Ама те, не знам, сега ще. сега не е от тебе да седнем и да. Какво? И аз не знам. Първо трябва да им. Аз от да ги разказвам до някъде, но ги разказвам от комичната им страна. Като се срещам в страната с млади хора, също там пак не ги казвам много през комичната страна, повече може би са... Виж какво. Но ти пък имаш ти умения нали, да направиш така, че човек да което е правих и при тото, разказахме за успеха и пътя на един човек и за страданията му, но как е успял в крайна сметка, пак през комичната му страна до сега. ли? Идваше някой и смеяхме се, как се е изложил, как такова, обаче се е преборил. И накрая все пак ето го успех. Все през комичната им страна, Прес, преспях през комедия да каме как е успял. Да мине трудностите. Худе, му, има хора, които не които си седят в тия трудности, и в този момент им не е смешно. Да, след време сигурно ще се смеят. Както сега се смеят. Да, и, и така следовремя, и започнахме. време няма нещо, че на което да не се смееш. Да. На, на златния ми скункс, който ми връчиха нали, в професионален план дъното ми, което, което, тия две седмици, като го преживявах тогава, нали, ти казвам, това беше много беше студено. Но много... Но беше студено. Сега да стигна ти усещаш още студ. <laughs> <laughs> усещаш ли студа около тебе, чиче? Ще си отиде този студ. Времето пак ще почне да тече по нормален начин. Няма да почна. толкова бавно да тече. Та, Ама а, така започнахме. И аз ти започнахме сега, през сега, комичната в... страна на твоето дишане. Сега в този стендъп ти хората най-много се смеят на това. Просто като го покажа там, аз физиономията ми е толкова виснала, разбираш ли как осъзнавам, че в този момент съм в ефир На скункса. Нали? На скункса да. Са, да. Аз, аз ти бях казал, че ням, нямам различно усещане от скункси от победите в брадера. Е, еднакво ми е неудобно от двете награди. Уж са нали, едното успех, другото. И първо мисли, то да го режа ли с флекс, да го щупа, да го удара, да го не знам. Сега съм си го наредил. Кункса, ММ так? дебют, БГ радио дебют, там няма много. Аз не съм да. тук, нали, като вас тия стени безкрайни. И имам, ти имам 5-6 награди през годините, нали? И, искам да. и с си е там. И си седи, и си му се радвам. И си му се Ужас. радвам. Тук, знаеш, колко трябва да ти спомена един човек, който се казваше Константина Танасов. Косио, който като отидах, си отидах при основите, Нали, едното ходене, което после се превърна в бягане. Баба ми сестра ми Косио, моят приятел, който тук в случай работеше за господари на ефира. Но преди това, когато нали, то личен крах се случи, каза: Айде, момче, ела, качи ме в една джипка, и ме заведе в солища в родопите, където той си има къщичка и Косио никога не съм имал шанса да му благодаря. Всъщност и ние ходихме там по едни поляни, аз само му разказвах тази цялата ситуация, нали, която съм преживял и той ме изслушваше, момчето ме изслушваше, ме изслушваше и в, в музиката ми звучеше едно парче на групата се казва Junip, Open Summit. И аз че е така седа и се едно преживявам нали, това. И като някаква такова, като ритуален танц, разбираш, изхвърлям тази болка от себе си, се едно я махам. И пак и продължаваме. Отиваме към хижа Перелик, правим някакъв преход. После то човек ме закара и в Вербия, понеже там е ски учител. Там е, ме отвлече. 17 дена бяхме в Вербия, където пак а, единственото ми пътуване извън България да карам сноуборд. Беше, беше гениално, разбираш, в едно село Версеже живеехме и там пак трупах. Освен дишането, освен тия работи, продължих да се дозареждам. Но коси тогава беше до мен. Хубаво да има някой приятел до теб в тези моменти. А, и не знам, ти, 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 сега най-вероятно си открил кой е най-близкият до теб човек и нали, важно, ти, ти, вече имаш семейство, че, че това, което ти писах около сватбата за мен, че ти в моментите, в които аз на тия години все още съм си махал главата, нали, ти вече имаш жена, деца, то първия кръг, най важния който текат са здрави, нали, има къде да се пребереш. Аз в момента, като си тръгна към вкъщи, така радост изпитвам нали, това място, дето хоп, всички щом са здрави, да. си работата. Да. Нищо не нищо друго не е важно. Аз си не... спомням, когато пак в началото, се запознахме, ти ми каше, понеже ние там, за където говориш, че си бил, си живял, беше... И ние бяхме комши. Аз живеех един бок, два през теб. Те имах много интересни, кратки разговори с а, аз ти и е Лъч в парк. Ти да? тогава искаше да почерпиш някаква информация. Аз бях толкова задръстен, като че ли. не, не а, но, няма после съдбата ни даде шанс. за, мен, за мен това си остава нашето връщане след юни до август. Така, ти че... разбираш, че това в моя живот. Ако имам 4-5 най-смешни и забавни епизода. Този, този епизод седи там. Но се смяхме, Чичи. Да, но... Знам, че предишния път, като бяхме тук, когато между другото не бях толкова свободен, не мога да ти кажа толкова много неща, не знам защо. Но ам, сега се чувствам много по-свободен. Там. Това си беше. Да. Разбираш, това. <laughs> това е велико. Имаше епични моменти. Епични. Има огромно количество хора, има календар на бегачите в България, има страшно много събития нови и, и, и стари, които се случват и хората тичат и, и, и бягат и може би Кирил Николов Дизел е един от първите, който обърна внимание за, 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 на, на, на това нещо. Да, на това нещо, който го превърна нали, с неговия рекорд Коме Мине. Да. Сега, че има нов, нали има след него един страхотен състезател, който го подобри нали, като следваща стъпка след, след Дизела. Боже! Но, но Дизела беше от първите на това бягане, на което ти казах, че се съгласих и да вода и, и ги помолих да ме пуснат и да бягам. Всъщност дойдох при мен и казах, кажи тук с всички багачи, които част на стезанието е и дизела. И аз казах, без а да той... знам абсолютно кой е този да, човек. А... Аз не бях чувал за него, не знах кой е този човек. Да. И само като му казах името и от всички бегачи, мина като една ударна вълна така. Да. О, и викам, то, този човек, какъв респект имат хората към него, нали? Да. към, към... Впоследствие тичах, завърши го. Той после да каза, да знаеш, че това е тежко бягане. И викам, щом дизел ми го казва, това тия хора така реагират. Явно, нали, ти казвам, 16 км, ти си изплюваш и червата и всичко. И накрая те са едни тунели. Бягането също ти дава едно, което се казва Runner's High. Пак Какво е надрусване. Ами то и пак е, управя? нещо като надрусване. Пак Добре. е нещо като надрусване. След 7-8 км, дори сега, преди да дойде при теб, си тичам, нали? Аз няма как да не, да не стана. Попускам децата и да горе до лопошния. Годечен прекрасен малък град с много готини покрини около него за бягане. Дизела ме запозна с един друг човек там, Митко Митков, по пирекор Кмета, който ми показва всичките зони за бягане. Uh, да. Не, не, честно ти кажа, не вярвах, че стигна до тук просто и не знам защо в този момент. Защото съм щастлив, че мога да кажа, че този човек ми е приятел. Ти разбираш това колко значи за... Е, че, че този път не съм очаквал, честно ти казвам. Знаеш, че нали аз си... Носи дали тук. Носи два. После... Да знаеш, че си ги носи си значи много за мен. Там... Аз съм имал шанс така с Дизел да си тичам 9 км, само аз и той. Слежи с кой съм аз? С кого говориш ти? И къде отиваш, може би? Впоследствие се запознах и с цвета на бягането в, в България. Мога да кажа, че голяма част от тях са ми приятели и, и са близки с мину страхотни мигове с тях, като а, Шабан Мустафа, Митко Ценов, Йоло Николов. Ам... Бил съм в един отбор на Екиден Маратона. Дани Дуков, респект за него. Това е рейс директора на Екиден Маратона. Това е едно штафетно бягане. Японците са го измислили. Който не може да финишира 42 км. Прави штафетен отбор. А, няколко поста, в които ти тичаш, предаваш штафета, но все едно си бягаш 42 км. И една от годините, благодарение на Бате Боби от магазини SLS, който си се грижи за това, за да имам нали, най-яките обувки за бягане. И той всъщност е един от хората, които ме подтикна да, да се движа в тази посока. Постоянно, я пробвай тук, дай земи това. Те ме включиха в един отбор, в който бях с uh, Александър Сръндев, Дим Чумицов, uh, Митко Ценов и Иво Балабанов. Една от годините на Екиден маратона. И че, че и аз бях част от този отбор. Бяга съм и с Андрей Гридин в един отбор също. Uh, и също Мустафа, пак, както казах, това са имена, нали, които ти казвам в света на бягането в България, просто се едно говориш за не знам за Майк uh, да Тайсън. Боби ме пъхна в един отбор с тях и ние бягахме, постигнахме рекорд на това трасе. Нали за годината, с 20 секунди по. Но знаеш, че ако, ако, загубим, ако загубим с тия състезатели в този отбор, ще е ясно кой е бил дупката. И ти казвам, ени подготовки, ени тичане преди това, засичам някакви времена и всъщност имам един златен медал от тия, от бягани и това е тоя медал. Разбираш, това си ми е медал от това бягане с тях. Защото по повечето -по ми медали са за участие, нали? Само, но, но, но това си е от там. А тук е последния, който ти, ти, ти носа, нали? То е от 8 октомври. Вече сме ноември, нали? Но на 8 октомври са толкова години бягане. Реших най-накрая да се запиша на Софийския маратон. А, Дани Дуков, нали? Пак ти казвам, рейс директора. той вика, лави, към нея ще си мина по стандартния път, защото това е като се едно. За мен не трябва да се подарява автомобил. Примерно автомобил трябва да бъде купен от човека, който да си го е заслужил, нали? И защото той вика, аз ще запиша, викам, не, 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 аз ще си се запиша за маратона и, и, и това си е лично. И 42 км, трябва да ти кажа, че се едно тия 10 години. Е, това вече не нечовешко. Защото а, Рафи изигра своята роля, Тонито също да, да, ме закачат към бягането, защото ми дадаха една книга, Арафи Рафи ми разказа за племето Тараомара. Те са в Медния каньон, там в Мексико, в Гватемала. Има много интересни истории. Скот Юрек има на негова книга Яши Тичи, който всъщност покрита книга разбрах, че има маратони на 42 км. Че нали, има такива утрамаратонци, въобще имаме такива в страхотни България, Краси Георгиев, нали, в момента ще изпусна имена. Но Се едно... Като почетах тази книга, много вдъхновяваща. Скот Юрек започва да бяга, защото майка му била с мултиплена склероза. И някакси, за да избегне тази болка, е почнал да тича много бивши наркомани около себе си открил, които също бягат и в това максимално изтощение се едно откриват някакво спокойствие. Нали? този Скот Юре, който бие на всички ултрамаратони по света, отива в Медния каньон, където това племе Тароумара има един бегач, който се казва Арнуф Укимаре. И Скот Юре, който бие всички наред, отива за първи път там при тях. Те бягат сени като сандали. Тия хора нямат и маратонки, чичи. И този го бие с 6 минути. Никой не го знае кой е то нали, а на Скот Юрек пряко рума е Ел Венадо, което е Елена или нещо такова. Там... Той го бие с 6 минути. Да, местния рум. Скот Юрек след това се връща и го побеждава. Нали, но, но, те са такива вече в някакви други територии, ти казвам, с тия дългите бягания. За мен това преживяване тия 42 км, защото си взех и добавчици разни, защото знам, тук се на раничка тичиш, нали? защото Бягал съм максимум до 23 км на байкиран за Чепан. Именно бягане там, което е в блатото на, на Драгоман. Страхотно. Много красиво. Много красиви зони. Нали? Аз много бих искал да участвам повече, но работа и ангажименти не ми позволяват. И общо взето бягам два пъти в годината на байкиран за Чепан. И отделно, че си бягам нали, там около годечи. И тази година, това викам след рождения ден, сега 4 на 8. Да ви дали ще мога да финиширам това нещо. И доктора, който, под който си поръчвам, това вика да знае, че след 30 км идва нещо като стена. Аз обаче си имам самочувствие. Не, аз си бягам. И те, и те ми казват, и, и, и не, не, притеснявах Йоло, защото може той да ми даде някакви насоки. На Дани Дуков му, му звънах, нали? И Дани викаме, първата ти обиколка трябва да е първите 21 км, само познавателна така. Защото аз го съзнах, че това е страшно много. След 30 км ти казвам, все едно, всичко работи тук. Това работи. Въздух имам. Тук, долу, болка. Все едно някой ти е забил ножове, разбираш, и от всякъде ти е забил. И ти почваш вече и, и, нали, и, и, и помня един от плакатите, защото знам, че в маратоните по света в България има, нали, имаше 5000 участника на различните дистанции, но Берлинския, Чикаго са по 50 000 души истерични хора, които ги подкрепят от всяка да крещат. Тук аз изпълням един плакат само един нали, от малкото подкрепещи там, които е вала за това, че са тук, нали, и въобще, че имаме подкрепещи някои, защото хората само хейтят, че са затворени улиците, нали, но такива вече като, като, нямаш крака, бягай с сърце. И само е така ходи, аз само нещата ми към да. И, и Да, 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 го опитай. Го пробай, да, го пробвай. И последните ти казвам, тия километри след 30 последните 12, е това беше... И сега се чувствам... Защото и накрая децата се затичаха, жена ми там, майка ми, сестра ми, с тортичка такова, фана ги на ръце, Дани такъв идва, слага ми медал, вика свеж изглежда, викам да, ви късвежи, е, да". <съпълзвам>, благодаря. Тук пеня, тук целият сол, разбираш, е така. Това е, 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 нещо... И, и, и си казах след това, аз повече никога няма да бягам. На трети ден ми минаха болките, вече червечето ти казваме така. До година, вече да гледам 13 октомври, до година записването за маратона. Какво, ти, стария... дава, какво ти дава тичането, освен това, е, защото това, това твоето вече граничи с а, спорт, който според мен е далече къде? от здравето. Но... Но какво ти даде, кога, когато кога си започнал? Защо, защо, се закачи? Нали, кажеш, ще, опитам. Обаче, очевидно, първото нещо, което си изпитал, освен болките в това да тичаш, си изпитал някакво облегчение в главата. Какво, си изпитал? Защо се върза за да тичаш? пак Искам да знаеш, че това, което ми разказаше е толкова далече от дел, който си спомням, когато се запознахме. Това е толкова далече от този дел. Чай си, пръвра, Ами, какво ти даде това тичане? Дава ти нещо близко до медитативно състояние, защото спираш много на мислиш или си изчистваш някакви мисли, даже си подреждаш така едно-две неща, си решаваш, които в стационарно състояние се едно. Даже има нещо. Сутринта в ръката си ги слуша, как нали, и дишането. На времето хората в България, нашите прапра, деди се прибирали от полето с хоро, ако не се лъжи, да но не бъркам в момента. Но така си тръгвали от тежкия труд, нали? И се едно хорото ги ти изтръскаш просто красичолаков Краси Чулаков, тренера по бокс. А, дич, дичката тази част е малко, как ти кажа, Дичо ме заведе в боксовата зала. Това беше преди бягането, който тогава аз още ги върши глупостите, но тренера Краси Чолаков все едно ми върна любовта към движението и към спорта. Той ми е казал, че дори скачането на въже, това изтръскване пак ти маха да. стрес. И в бягането, според мен, пак има нещо подобно. Дават ти после виж, че ти дава и кондиция, защото тялото ми почва да се изчиства. Бях около 77-8 кг, сега съм около 70 и това, тия килограми са ми стационарни. има. Нега, има ефекта стационар. на антидепресант. Има ефекта на антидепресантите. Ти виждаш, че самата ти кондиция и всъщност решенията, които в последствие взимаш в а, живота си ежедневни ситуации, започваш до голяма степен да намаляваш изпускането на нерви. Не казвам, че. А, аз също наши държа ти кажа, че не, не, според мен не съм открил нито топлата вода, нито аз за мен. Това си е път, който аз ще продължавам да върва със всичките грешки и простоти, които ще продължа да правя. И нали, надявам се, все по-малки. Но виждам, че това нещо си ми дава основа. Преди давам ти конкретен пример. Скарвам се с майка ми, поръчвам си наркотик. Това ми беше решението на проблема. Сега идвам уморен, тежко ми е, едвам слизам от колата на нали, участие, Срещу съм се там нали, 5-600 човека, нали, колкото и да е било позитивно всичко, това си ти измъква, знаеш енергия. много добре. Много енергия. И това, което правя, е, че си слагам маратонките, слагам си шортите и излизам и почвам да тичам. Независимо Дори след, дори след това, чичи. Дори след това. Дори след това и веднага се получава облегчение и удоволствие и съм забравил това нещо. а За студената вода съм си взел един бидон. Има един в годечен магазин Хубав свят. Защото, защото там и а, търсих си дълго време да си намеря бидон с такова гърло, че не мога да влезна, Да вляза, да. Защото иначе хода на реката. Обаче понякога по път не ми е удобно да хода до реката и затова си сложих един бидон зад къщата. А, и си го пълна с, с вода. Там тя е до, между... Андрю Хюберман. В... <laughs> Тук е малко по-студено, може би от 9 до 14 градуса. Тук мисля, че разбивам лед, тук си покажа колко кажи ми съм. Кажи ми как. А, значи, тичаш. Е, го е това е да. Тичаш, медитираш. И бидончето. Това са трите неща. Четирите. И, и ту, добре, как. А, това как тип... ти... хрумна да повярваш на Вимхов? Защото това е част от метода на Винхов. Как, как ти хрумна да повярваш в това и да кажеш Абе, влизам в студената вода майната му. Първо в къщи, под душа ли го про? Първо, Кога да. Кога усети ефекта? Какво, Давай, слушай. Сега хубаво че онлайн човек може да открие много информация за тия неща, както и за дишането, както и за студената вода. Да, е... хората ги е страх от студената вода, дори и сами да са. Ако влезеш в това и не знаят какво ще стане, има, не знаеш, митовете за сърцето, mm, за пресичането, то, от студената студената минателно. Точно, вода. Да, значи според мен е добре, нали, това пак са лични мои преживявания. Хубаво е човек да се консултира да. с лекар, защото това е крайно преживяване, според мен. Хубаво е да, да знаеш какво горе-долу състояние си. <laughs> психическо. Поне психическо да знаеш. Ще влезнеш ли? Не. Колко не възрастен човек, развиваш си. И тук Тука именно, тук има, едно, има Този ритник веднага ти помага за дишането да, на Вимхов. Ама веднага. Веднага почваш и... с цялото тяло. Е, ето това. Нямаш Което избор. Това, той разказва за това за него и май Alligator Брейн. Той казва за това нещо Вимхов, то ти включва някакви защитни и, и мисля, че другото има на това нещо е студена термогенеза. Ти всъщност загряваш вътрешните органи, вкарвайки студ отвън. Да. Защото те започват цялото кръвообращение, нали? И той е в шок. И точно е хубаво да откриеш това някакво спокойствие, защото като в началото трябва да ти признаеш, че е, имаш и някакви състояния, такива усещах студ е, леко като настинки, защото за мен има някаква адаптация на тялото. И тя трябва може би по-леко да премине, както ти каза, първо с кратки, студени душове, горе долу да усетиш как да за какво става въпрос. по го, го с студените душове. Те са К... е само на региони. Те са на региони, това, което е тъпото, което, примерно, при, при бидона или ако е някакво голямо количество вода, ако си в поток, ти обгръща цялото тяло. И, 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 всъщност някои може би тия пък, които продават такива вани, а, с, а, в които е след, казват, че всъщност едното ти забързва а, със сърцето, докато ако си изцяло потопен във вода, сърдечният ритъм се успокоява в един момент, когато се адаптираш. Обаче за мен и двете неща работят. Пък и съвия, Вим, Вим е много такъв, а, той няма... А, той няма Вим Хоф, а, казва, че каквото на английски как е? Cold shower a day keeps the doctor away. Да. да. Има го и с ябълката. Да. И има го и с, я, и с ябълката. Аз така имам, лъжа да. децата. Малкия сега яде ябълки по цял ден. Ябълките са... Аз не помня откъде го бях започнал. Дали от заболекара? заради сладкото, да не еде сладко, беше ябълка на ден, пази доктора от мен. <сълък> така му <сълк> казах. И той голям такой, и сега яде по пет ябълки. <сълк> Викам, това типа, аз трябва <сълк> <Еби> да, <сълк> могъл, ти трябва да се да дърво. Не мога да смогна. Да, ядат ябълки и банани като луди. Нали, но благодарение на тази поговорка, между другото, ябълка на ден пази доктора от мен и той много му хареса и сега е, де, само това не пита за сладко. Но ето, че самата поговорка по помага, така ли Винхов. Винхов го гледам, той влиза в канала, той живее точно на канала, на един от каналите, разбира се, в Амстердам. И там си се съблича и влиза. И до днес може да го видиш, като минеш с кораб по този канал и виждаш Винхов в това. Да, бе, и хората си викат, един луд се къпе, Сигурно а, пробва, какво? сигурно пробва на Винхов метод. А това е самият а, ми е Вим Хофф. А това е Винхов. А това е Винхов. Да, в канала гледах го в една документалка наскоро. Така и хора го беха открили по един кораб. Те са в кораба, минават там и като този като Вимхов и той Вимхов маха. Човека си Позле е После разбраха, че е той. Mm -hmm. Да. А, та, но, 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 как как се нави много хора в момента казват, да, знаеме знаеме ползите от това. Обаче няма навиване. Няма Защотото навиване на всичките неща, които ти правиш. Все някой те, не те, знае те, нещо за, от общата култура, за, но няма навиване за, за, за правене. За, за да станат и все пак да водим този разговор, трябваше да, да мине време. Много. No. Аз сън, не, не, това не стана от само себе си. Имаше си етапите. Нарай, на адаптация към студената вода, на свикване с бягането, защото началото си ме боляха, човек като почне да спортува. Ако дълго време не е спортува, първо тялото го боли, след това почва да го боли като не спортува. Нали, то се привиква, <сък> става... Ми, да, ми мисля, че точно така става вече. Аз усещам, ако един ден не тичам, тук вече е проблем, че малко откачвам, защото е хубаво човек е да си почива, нали? А, но всички тези неща изискваха време. Не дойде, от, не дойде внезапно и не дойде изведнъж... А, може би всяко едно и израстване, въпреки че има моменти нали, на, на отключване или на шамар или на, или на някакво преживяване, което, което е крайно или крайно хубаво или крайно лошо, което да те накара да, да. да се осъзнаеш нали, като този катарзи, за който говорих в началото. Но и същевременно, според мен, когато човек прави някаква промяна, изисква се време и трябва да си настоятелен и, и, да, не се, и, и да не се отказваш и търпени. Ета е, борба е по-голяма от борбата с студената вода. Защото дори да, да влезеш и път в студената вода и да направиш две минути и да излезеш, ще разбереш, че всъщност организма ти се справя, ти ще се справиш. Mm -hmm. Обаче на следващата сутрин, когато ти няма да се справи смисъл, че пак трябва да го преживееш. Сега аз вече знам положителните ефекти. И защо ти това го виждаш в интернет? И кажеш, да бе, да, ще го пробвам. Как? То, да един ден какво да губа. Сега не мога точно да... Виж, за някои от нещата ти казах първите моменти, като си били, защото ясно ги помня. За бягането, в началото за ходенето, през какво се случи, за, дишането. Студената вода някакси в последствие, като че ли дойде, може би наблюдавайки Вимхов, сега, слава богу, имаме страшно много информация. Мисля, че когато имаме толкова информация, срамно да не, да не си открием някакъв здравословен път, защото преди, като не човек да, или като всяка една революция. Или телефона се едно може да влезеш в порно сайт и може да влезеш и да откриеш някаква истина за живота. Просто а зависи как ще, как ще, как избереш. Да. Или атомната бомба да, да, освети, атомната енергия да освети град или да унищожи стотици хиляди. Просто си с големите революции винаги е... Има, има нещо, с което много трябва да се внимава в, в в море от информация. А, всъщност, знанието е затрупано от море от информация. И хората смятат, че когато имат информация, знаят, имат знание. А то далеч не е така. И заради това много често хората, които се опитват да правят диети, неща се объркват, защото има информация за всяка диета. И смятат, че това, що има информация, е знание. Даже аз го виждам и в постовете във Фейсбук. А, и има информация, че еди какво си е станало. Зная, че М -м -м, е тук вече е грешка още на второто изречение си направил грешка. За това, че имам информация еди какво си, зная, че еди какво си. Не. Имаш информация, това не значи, че знаеш. И, Хубаво и... да минеш през някакъв собствен път и да видиш нали, собственото ти тяло как ще реагира. И тук може би и до. Сещам се за фастинг, не... нещо, което може би. защото там пак говорим за ядене. Имам близки приятели, Ади и Милен Ценови. Милен Ценов му беше открито онкологично заболяване. И му дадена диагноза, че до 6 месеца живота му приключва. И той той занимава се с кетеринг. При това беше много пълен, беше огромен. Както той казва, бяхме изяли света с жена ми. А с Сади съм учил в едно училище, с в университета сме учили заедно. Просто, нали, че, защото говорим, че човек, който преминава, до, до, стена, отличен пример се едно. Да. И той, като сме казали тази диагноза, и изкупил всички книги, нали, които предлагат различно лечение от стандартното на, на химиотерапия и така. И всъщност, темата тъ... и книга издадена няколко книги имат, интересни са. Но за ролята на фастинга, защото това е нещо, което не се... Да. Нещо, което ти всъщност... Знам, че основно при него той е разпределил тия 6 месеца буквално на секунди. Защото знам, че това е времето, което му остава. Първо начина е, как е разказал Нади, нали каква му е диагнозата в момента, въобще е потрясаващ. И как тя е реагирала, и те въобще ти казвам, те какъв живот тя преди това и той докато се намерят и, и не стана толкова успешни във всичко, което правят в момента, спасил се е с фастинга. А, при него да мисля, че основно това. Което като се замислиш, фастинга няма как да го опаковаш и да го продадеш, защото той не, не е хапчене е нищо. Джордж да, Сенпир е един. Той е много полезен. Джордж Сен -Пьер един от легендите на UFC. Uh, битките, канадски боец, може би един от най- така, greatest of all time на той си говори също за фастинга, но пак съветва преди това, да си, човек да се консултира с това е нещо, което аз още не съм пробвал, че ти каже аз просто се храна малко, о, о, не ям много и освен това, като знам какви глупости съм причинявал и какво съм вкарвал в организма си преди това сега в момента да ти казвам ям си сладко, въобще не, не ми пука. после го избягвам, може би, защото се движи да. много, но не, я, ям всичко ако говорим за, за, което не знам колко добър съвет, хубаво човек наистина да си открие някакъв свой път с храненето, защото това наистина е горивото, което слагаме. Тук няма много опит, затова ще си замълча, защото лично не съм много за пример в това отношение. Но за другите неща, които говорихме, са си дали ефект, който по някакъв начин в момента ме кара да се чувствам, че съм се измъкнал от зависимостите и си и че се надявам, въпреки че съдбата винаги нещо мога да ни подготви зад завоя, че имам нали, стабилно семейство и, и, и пристани, и, и, две деца и така, което наши он ден в тотото седа такъв точно преди почне репетиция, само гледам се така в огледалото ни там има гримирничка си. Аз съм баща. Разбираш ли? Аз да, имам това Да, аз съм баща. А Да, някой ме гледа, както аз съм гледал баща. Да. Гледам така и. Аз съм тази фигура. Аз съм за... т... Ти си тази фигура, да. да. Шок. Шок е, наистина. А не сме бащи от вчера? Не. Обаче и до днес го получавам това нещо. Мислех си, че само аз го имам. Ами, здравей. <laughs> Той има бащински инстинкт, малко по-трудно се включва. Трябва да мине поне една година. Аз първите години на Бога му казвах, така ли? Според мен, три. Три. Да, при всеки, може би, виках, едва не искам да му кажа, бате. Uh, да. бат... Ева батница. Бат. <laughs> Той е тате, ева тате. Да. Къв бате? къде ти и то е... Големи Колко и беше зле, че това, това е буквално по-малко от месец. тоя маратон. О, господи. Виж какъв ми е номера 442. <laughs> <laughs> Дани, тук викай, ще ти го смена. викам, не марки. това си 42 км. 42 км, 4 пъти ще го направиш, значи. Uh, да видим. Да, да. Сега представи си, че тук сме в момента, в който да, зрител е стигнал до тук. Обаче следва другия ден за него, утре. Надявам се, да си подпочинал малко, да си забравил това отдяло от страх, където ни е и с това, което си говорихме с теб, нали? от една тревожност такава, от която ние им чувство, че целият си живот, особено когато започнем да гледаме новини, не може да се измъкнем. И това усещане за което си говорихме, се едно до три дена света свършва. Нали Случват се ужасни неща: наистина, ужасни неща стават по света. И, и това им чувство, че е още по-трудно човек да си каже, Боже, трябва да продължа. Защото като виждаш това нещо, и ние колкото и да. Това, това, това вли, вли, влиза в, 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 в нас и. Им чувство, че в някакви много кратки моменти, това идеално на напрежение от едно, някои, всеки момент, ще натисне копчето си отивало от света. Дано, сега но... с теб в този разговор, сме успели леко да ги отвиеме от това отяло на тревожност. Само за това е един час и нещо, в който да са погледали тебе и да са си казали ами той от много различен е станал съвсем друг. Сигурно и си аз имам нужда в себе си да променя не. Глупавия човек не се учи от грешките си, умния се учи от грешките си, а интелигентният и супер готин човек се учи от грешките на другите. Беше много яко, беше изненадващо това преживяване на...